Преди 3 дни засадих семки от манго по два различни начина. Днес ще проверим дали имаме някакъв резултат. Ето го първия вариант, който пробваме. Това е в влажна салфетка, в пликче. Вътре се вижда, че има още от влагата, което може би е добър резултат. Все пак трябва да е влажно, да го отворим да погледнем. Така. Да видим. Така, добре. На пръв поглед се вижда, че тук е тръгнало коренче, което е много добре. Ядката се отворила, което не знам дали е правилно. Ако вие сте пробвали да засадите манго, може да споделите вашето мнение, вашите опити, дали така се е получило при вас. Но тук се показва коренче, което показва, че семката е жива и има някакво развитие, което е много добре. Нека да погледнем и другия вариант, който пробваме във вода. За първо виждам, че водата е станала доста мътна, като чая. Не знам дали е така. А второто нещо, което забелязвам, е, че тук съм допуснал грешка. Съдейки по другото, къде му излиза коренчето. Тук грешката ми е, че съм обърнал ядката наобратно. Засадил съм във вода грешната страна. Ето тук може да видите къде трябва да излезне коренчето. И не знам дали се е показало, дали така беше, като отворих, но е грешното. За целта може да пробваме да обърнем наобратно и да видим нашата грешка дали е фатална или все пак може да се развие и да оцелее ядката. Ето ще обърнем и ще я потопим по правилния начин. Ако искате да видите как ще се развият и дали ще се развият, очаквайте в следващото видео. Ако видеото ви е харесало, дайте един лайк. Ако искате да го проследите, абонирайте се за канала и до следващия път.